О, Тони, мамо, това ти ли си на снимката? Да. О, дай да те видя. Не, няма нужда. Дай де, тя е много готина снимка, виж колко яка. Дай тук да те видя, дай. Ето. Ма на мама бомбона, гледай го, значи. Ама, Тони, мамо, значи, защо е така си казала на снимката? Така. Така си се усмихнал настрани нещо, така. Не знам, така съм се усмихнал. Какво е това нещо, пастя? Все така се усмихваш на тези снимки, така. Ще каже човек, че нещо ти има. Що така? Не знам. Да. Моди. Нещо, да. Защо? Какво означава това? Така си направил с двата пръста, така. Какво е? Така ли? Така. Какво е това? Какво означава това? Мамо, много внимание обръщаш. Кажи ми какво е това? Така се гледам, че правите на снимките. Така. Какво е това? Така ли е модерно сега да правите? Така? Мамо. И гледай, иначе, може ли да хванеш точно табуретката с якитата отзад? Ти не видя ли като снима? Сега, може ли всички да гледат този панаир вкъщи? Сега така се е случило. Тони, мамо, защо си се снимал в огледалото? Толкова ли нема кой да те снима? Я застани там. Там застани сега, аз ще те снимам. Мамо, не, няма нужда, не. Че то и аз мога да правя готини снимки. Така, потъгъл, цак. Сега ще виж, застани там, аз ще покажа сега как се прави снимка, застани. И се оказа, че ме изневерява. Знаеш ли какво реших да направя? Ще решиш разбира се, че ще решиш. Какво направи? Първо ми се искаше да отида и да му запаля къщата. Смисъл наистина. Ще я запалиш защо да ни я запалиш? Дай мислил на време с кого е спал. Но после си викам, прекалено е сега това. Смисъл, наистина малко е крайно. Малко е прекалено, да. Смисъл, това си е престъпление. Не е хубаво. И поседях, помислих си и по едно време си викам. На мене никой не ми разбива сърцето. И отидох и купих кибрид. Ще купиш защо да не купиш? За 10 стотинки си решаваш проблема. Драскаш клечката и чао. После ми стана жал. Като му изгори къщата, къде ще живее? Права си. Сега не стига, че ще ти е бивш, ще е и бездомен. Не е хубаво, не. Бях много ядосана. И отидох с кибрита. Това заслужава. Бейонсе, едно от най-големите имена в музикалната индустрия. Но каква тайна крие музикалната звезда от Destiny Child? Точно така, голяма. Гледайте много внимателно кадрите от последния концерт. Точно така, това е знакът на Илюминатите. Бърза математика, колко букви в Бейонсе? 42, 4 плюс 2, 6 делено на 2, 3. Какво има 3 страни? Кучето, но също така и триъгълника. Да, ето го и него. Тя го показва. А в центъра бухъл. Какво е бухълът животно? Какво животно има Бейонсе? Пор, точно така, как се казва той Люси, нагален от Луцифер. Пор, 3 букви. Коя е третата буква от азбуката? Точно така, П. Коя е столицата на България? София. Брутен вътрешен продукт не се знае. С кого е приятел Бейонсе? Точно така, с Ариана Гранде. Гранде като голяма, като тайна, като нейната тайна. Какво има Ариана Гранде? Рамо, да, точно така, Рамо. Останете с нас за следващия епизод, който е бременна ли е наистина Бейонсе или всичко е спекулация. Здравейте хора, в миналото видео ви бях показал как получих подарък комплект за плетене на една кука и днес ви показвам първите неща, които успях да оплета с него. Оплетох общо 6 неща, като най-любимото от всички ми е ето тази малка пчеличка. Мисля, че именно заради двата цвята, жълто и кафяво, ми стана любима, защото беше малко по-сложно да го оплета, отколкото другите. Малките бели крилца и разбира се, отдолу е ето този гаф. Не знам защо така се получи, уж следвах бройката, но не се напаснаха както трябва тези две раета. Но пък от другите страни е окей. Ако я гледате в лице, бива. Фаворит номер 2 е ето това малко октоподче. То всъщност е съставено от две части. Тази горната и долната част, която се изкарва. Всъщност това беше и най-бързия ми проект, отне около 30-40 минути. Плетиво номер 3 е ето това малко пате, което когато го показах на майка ми каза
Сладка рибка, което е показателно за това на какво прилича. Произведение номер 4 е ето това малко куче, т.е. само глава на куче. Ухото му допреди малко буквално не стърчеше по този начин, но както и да е. Това е то. Произведение номер 5, този джъмпскер. Това трябва да е. Това трябва да е коте. Това беше най-първото нещо, което направих. И изобщо не прилича на такова. Прилича на коала, на куче, на бухал, на всичко. Но не и на коте. Коте е. Между другото, забравих да му сложа ограничителя отзад зад очите, така че буквално се вадят мега лесно. Това беше първият ми проект, нищо не беше наред тогава. И последното нещо, номер 6, което оплетох на село и също беше сравнително сполучливо, е ето този заек. Той е много драматичен. Той буквално е that bitch. Вижте как гледа. Също така, отдолу започнах да го завършвам прекалено рано и затова са му много големи разредките. Погледнете, това са цели дупки тук, но няма значение. Отново, в челна позиция е окей. Зайченцето бяло. Това са първите ми произведения. Напишете какво според вас трябва още да оплета. Да се опитам да оплета е ключовото, което трябваше да кажа. Здравейте хора и добре дошли в моя канал. Добре, защо гледаш сега така? Хора, игнорирайте го. Днес моето гадже ще правим My Boyfriend Does My Makeup Tag или така наречения гаджета ми прави моя грим клип. Да започваме! Добре, значи първо ще питаме Брайан разни неща. Брайан, можеш ли да ми кажеш какво е това? Това е... Добре, ще ти помогна. Виж какво правя с него. Ето това. Какво е според теб това? Това е спирала, дето си бъркаш в очите. Да, Брайан, спирала е. Как знаеш? Добре, можеш ли да ми кажеш какво е това? Бейби, това не е ли онова, дето слагаме леда във фризера в него? Как беше? Форма за лед. Да, бейби, толкова си добър. Добре, и последно, какво е според теб това? Добре, ще ти дам жокер. Това е фона за тена ми. Бебе, това не е ли майонеза, бе? Тя нещо се е развалила. Да, бебе, колко си добър. Направо истински гримьор си. Добре, айде сега, време е вече Брайан да започва да ме гримира. Ако искате да видите следващата част, последвайте ме. Супермен. И знаеш ли той какво ми написа? Какво? Я дай да видя. Ще излизам с момчетата. Да, ясно ми е всичко, ясно ми е. Сигурно и за риба ще ходят. Ма какво да ти кажа? Не останаха мъже. Просто не останаха мъже. Ма явно да. Вечно сама търсеща принца на бял кон, но винаги по закон трябва. Всичко наред ли е? Да бъде жабата, а аз винаги да бъда слабата.